Здравейте всички, сега ще разгледаме Solid Explorer. Това е началният екран, когато го пуснете и явно ви казва, че има два независими панела, които могат да се използват за влачене, Quick Select, Index Search, Network, архиви, детайлна информация и така. Така, имаме Zoom. Готино. Multiselecta. Най-малко, най-голямо. Това пише, съжалявам, опитвам се да смаля иконите. Обаче не ми се получава. Ето така. Това са двата независими панела, за които ви казах, през които се минава чрез предползване. Отстрани имаме един допълнителен. Може да сме в системата. Това е някакво подробности. Ето ги действията. Select, Properties. Дава ни описание на това, което е. Сега ще изпише кое колко заема и така нататък, или поне така предполагам. Готина икона за картата памет. Добре, това сега няма какво да го чакаме. Типове файлове, топ 20 и така нататък. Явно има да зарежда друго, което ако задържим над някой файл, ние имаме Open Beside, ще рече, че да го отворим сигурно в другия екран, което е добре. Cut, Copy, Move, Copy, Rename, Delete, архив, Properties. Какво съдържа, колко файла има, ето и как изглежда диаграмата, файловете, 20 файла. Изобщо доста красиво направен и подробен. Ето и какво имаме. Още допълнително меню, настройки. Има и теми. Light сега ще оставим. Fast scroll, full screen, customize, color scheme, two panels, hide exit button. Доста настройки, доста приятен интерфейс на Explorer, времеви, така, доста настройки, стартъп. Това е когато стартирате отново приложението. Drag and drop. Действия във втория панел, действия в сегашния панел. Сигурност. Има парола. Search интерфейс. Ето и информация за програмата. Изобщо програмата е доста приятна за работа, с приятен интерфейс и хубави допълнения, като например тези екрани, които се преплъзват и долу виждате къде е тънката синя ленчика, ви показва в кой екран сте. Изобщо много приятен за работа Explorer. Благодаря, че гледахте клипа. Очаквайте.